А сега поеми дълбоко въздух. Поеми дълбоко въздух. Хубаво, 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 хубаво напомпи, хубаво. Погледни нагоре към фонтанелата и задръж. Задръж за няколко мига, колкото ти е приятно. И се разлей с нищото. С това нищо, от което идваш и където може би отиваш. А това нищо, в това нищо е може би всичко. Остави сега ума да се обърка. Нека тялото потъне дълбоко. Отпусни всяка клетка, всяко мускулче. Довери се на тези усещания и тези изтръпвания. Остави ума, който иска да се бори за вниманието ти, просто го пусни. Или пък може би хвани този ум здраво и го остави да проектира образи или картини, филми на живота ти, които просто можеш да погледнеш отпред назад или отзад напред, а може би отгоре надолу към себе си, към това твое аз, което винаги си бил. Виж как мислите могат да скачат, като едни маймуни да скачат. Умът ти скача от мисъл на мисъл за преживяното преди малко, за изминалия ден, за тази ситуация, за онази ситуация, за хората около теб, за хората в тази зала. И сега се отпусни, завърти тези мисли, завърти тези усещания, завъртайки ги, тялото се отпуска все повече и повече. Навлизаш в едно променено състояние на съзнанието, в което всичко се разтваря. В което си влизал много пъти и както сам знаеш, всичко е просто под твой контрол, под контролът на спокойствието, който някак си се пропива в самият теб. Точно както се пропива слънцето и дъждът по кожата ти. Това спокойствие в напрежението или пък спокойно напрежение, водещо ни към спокойствие. А дали е спокойствие или напрежение, или спокойно напрежение, просто се почувства и някак си по-натежал, някак си по-спокоен, някак си по-тук и сега, слизайки надолу, отгоре надолу, към самото ти аз, към безкраят на светлината, която просто озарява душата ти. Виждайки тази светлина на душата, влез в нея. Влез в нея, усети я, довери се
и благодари. Можеш няколко пъти дълбоко да вдишаш и да издишаш, като усещаш при всяко следващо издишване как тялото натежава все повече и повече. Едно тежко тяло, тук и сега, тяло без тежест или пък просто тежест, която някак си точно така, както тишината или пък кашлянето разгражда емоциите на вътрешният ти аз и ги преобразува, разтапяйки ги в едно блаженно, сетивно усещане на мир. Просто мир. Просто мир. Мир. Можеш да чуеш тази дума и вътрешно да си я повториш. Усети мирът в теб. Завърти го, усмихни му се, позволи му да бъде в теб. Можеш 3 пъти при издишване на ум да си кажеш: аз заслужавам. Аз заслужавам. Аз заслужавам. Заслужавам живота. Заслужавам щастието. И благодаря. Благодаря за всичко, което имам. За това, което ми се предоставя и което знам, че трябва да науча. За хората, които срещам и за трудностите, през които преминавам. А може би всяка трудност е просто един топъл вятър, който разпалва пламъкът на доверието, който разпалва пламъка на любовта. Този топъл огън на смирението, от който черпиш сили и който гори вътре и с топлината си те кара да се почувстваш. Да се почувстваш просто натежал, просто да усетиш това блаженство, което те спохожда с всяка клетка от тялото си, с всяка мисъл от тялото си, или пък с всеки звук от ума си. А защо не и с всяко цветно чувство на тази любов? Любов от цветове, преплитащи се в огъня на любовта. Усети този огън. Огънят вътре в теб. Огънят, който ти дава сили. Огънят, до който можеш да се докоснеш винаги. Огънят,
на божествената любов, защото той е там винаги и ти го знаеш, нали? Ти знаеш, че вътре в теб е силата и огъня на смирението и любовта. Огън без огън. И можеш да бъдеш себе си, когато най-малко очакваш. Защото винаги си бил просто самият ти. Един човек, създаден от усещания, създаден от капки любов, от искрите на надеждата, които се пръскат от огъня на божествената любов. И всяка искра, която макар и да ни носи болка, потова все повече натежало тяло. Дъх от тяло и искра в дъхът. Всяка искра ни учи на смирение. Да обичаме, когато ни боли, и да обичаме, когато можем просто да бъдем себе си. Хора, просто хора. И с всеки изминал дъх, който някак си е по-тежък, с всеко топло издишане усети как слизаш по-навътре на границата между огъня и сънят, между самия теб и точно теб. Спусни се надолу, надолу по тази спирала, надолу, надолу. С всяко следващо стъпало усещаш тялото все по-отпуснато и по-отпуснато. Пусни ума, отпусни тялото и завърти тези усещания. Дишането е много тихо и слабо. Отпусни. И просто усети цветовете на спокойствието. Тези топли цветове на спокойствието. И усети звукът на огъня. Този блажен, топъл звук на самият теб. Мирисът, ароматите на безкрая, които се вплитат с цветовете на любовта. Цвят, аромат, огън от любов, или пък любов, която разпалва огънят на самият теб. Огън на надеждата, искра от безкрая. Безкрай, все по-тежък безкрай. И докато гледаш огъня, виждаш как в тебе се ражда искрицата на любовта. Виждаш как в тебе се ражда
искрицата на увереността. Усещаш аромата на любовта и смирението. Виждаш една цветна дъга. Дъга от надежда. Дъга от любов и благодарност. Виж тази дъга, влез в нея. Бъди тази дъга и се отпусни. Отпусни, благодари. Усети аромата. Виж капчиците роса, в която е скрита божествената любов. И благодари. И някак си дъгата, която те спуска по галещите ти тялото цветове. Дъга, създадена от усещания за блаженство и спокойствие. За спокойно блаженство. Дъга, разнасяща ароматът. Ароматът. Със всеки дъх, който вдишваш, или пък издишваш надолу по дъгата, по самото ти аз. Просто се спусни по ногата и бъди част от цветовете на живота. Цветовете на огъня. Огънят с преплетен цветове. Цветове или пък просто цветове. А сега, докато си в тази дъга, виж твоите страхове. Виж вината. Виж тъгата. Виж страховете от отхвърляне. Виж болката. Виж нараняването, изоставянето, гнева. Допри се до тях. Допри се до тях. Служи им някакъв цвят, някакъв аромат. Усети ги, дори да ти се иска да бягаш от тях. Приближи се повече и още, и още. Виж как те стават като едни страшни чудовища. С едни големи зъби се доближи още до тях. Или пък те може би са просто малки съчки в ръцете ти. В ръцете на този човек, който всъщност си ти. И всяка болка, и всяка болест, всеки страх, всяко полудяване е просто една малка клечка в ръцете ти,
клечка, която просто разпалва огънят на Богът в теб. И колкото повече се страхуваш, толкова повече топлината на доверието разпалва огънят на твоите страхове. Страхове, просто огън. Или пък огън без страхове. А защо не и божествен огън? Огън, който се превръща в едно гориво. От страховете, от вината, от тъгата, от гнева, виждаш как през тебе тече едно гориво. Гориво за промяна, гориво за смирение и надежда. Виж сега отново тези страхове. Виж ситуации в живота ти, които си подвластен на страха, на гнева. Виж тези ситуации, виж тази мисъл и другата, и тази, това обстоятелство и другото, и хората около тебе. Сега влез в това състояние. Остани там с едно смирение. Или пък може би, както добре знаеш и усещаш силата си, силата на блаженното спокойствие, която просто се превъплъщава в самият те. И някак си тази топлина те води. Точно така, тази доверчива топлина те води просто към светлината на самият те, към светлината на огъня, защото ти си огън и огънят си ти. И както той гори, благодарение на Божията воля, така и ти живееш. Живееш все по-мъдро и по-мъдро, все по-истински и по-истински. Благодарение на този огън на страха или пък пламък на доверието, затопляш душата ти, изпълнена с любов, просто любов. Колкото повече оставяш този пламък да бъде в теб, да бъде горивото в твоя живот, да бъде горивото в твоите цели, във всеки един ден от живота ти, толкова повече променяш себе си. Обикваш себе си. Сега виждаш вече си друг. Сякаш си същия,
но в тебе има една промяна, едно смирение, една любов. Виждаш страховете, виждаш тъгата, вината и им благодариш. Сега те за теб не са чудовища. Те са тласък към твоето добруване. Благодари за всичко в живота ти. Благодари, че можеш да живееш чрез волята Божия. Можеш 3 пъти на ум да си повториш и Хриш Бен Рут. И Хриш Бен Рут. И Хриш Бен Рут. Господи, където си, аз те следвам. И следвайки Богът, който винаги е бил в теб, и играейки се в огъня, който е разпалван от самият теб, и както си частица, или пък може би искра, една малка искра, която има силата да разпалва пожарът на надеждата, да разпалва огънят на любовта, да променя всяко пламъче и да усеща всяка топлина. И както пламъчетата на огъня, на този огън дълбоко в теб, някак си политвата нагоре, пламъчета на доверието, пламъчета на любовта, пламък на страха, а защо не и на всяко усещане, защото животът е усещане, защото животът е такъв, какъвто е. И както пламъчетата политат все по-нагоре и по-нагоре, така и ти усещаш как леко по лека започваш да се връщаш тук и сега. Можеш да направиш няколко вдишвания и издишвания. Усещаш как леко размърдваш пръстите, тялото. Раздвижи. Може леко да се усмихнеш. Може да благодариш. И този пламък може да го пренесеш сега и всяко следващо сега в живота ти. Просто го пренеси в светлия ти поглед и благодари на всяко нещо и всеки човек. Благодари, че той е бил част от живота ти и те е направил такъв какъвто си. Господи, да бъде волята ти в живота ми. Господи, благодаря ти, че съм такъв. Господи, аз съм просто човек и имам правото да усещам. Имам правото да живея. Имам правото да бъда самият аз.
А сега просто отвори очи и размърдай тялото си. Погледни другия човек и му благодари, че е бил част от този ден, част от самия теб. Благодаря ти.